Господин Каракачанов, какви паралели можем да изведем от борбите в миналото и борбата сега, когато главна тема е спазването на човешките права на българите в Република Северна Македония? Той всъщност Тодор Александров, заради който сме се събрали днес тук стотици хора, се е борил точно за правата на българите, ама не в Северна Македония, в Македония. По време на турския режим, турското робство, по време на сръбската окупация на Вардарска Македония и за правата на българите в Егейска Македония. Той не се е борил за някакви северномакедонци, не е говорил на измисления коминтерновски език. И както всички виждаме от снимките, не е носил петокрака на шапката си. Носил е лъв и надписа "Свобода или смърт". Изводът е този, ако следиме делото на Тодор Александров, че всяка една борба побеждава, ако за тази борба се води, всяка една справедлива кауза побеждава, ако за нея се води борба. Казва го Тодор Александров. Ако направим паралели с днешните политици в Македония, те смениха името, отказаха се от истинската история на Македония, подписваха всякакви договори само и само да се докопат до едни европейски фондове, за да могат да ги откраднат и тях, както крадат от парите на обикновения македонец в Република Македония. Такива хора Тодор Александров ги осъждаше на смърт и ги наказваше. Това са паралелите. Но ако някой си мисли от политиците в Скопие, че с отделяне на пари, с купуване на съвести, ще могат да победят истинската кауза на Македония, много се лъжат. Няма да успеят. Както не успяха и да изтрият името на Тодор Александров от историята. Знаете, че до ден днешен за Тодор Александров в Македония почти не се говори официално. Той не се чества. Честват се всякакви комунистически партизани и сръбско-руски агенти, но не се чества най-великият македонец Тодор Александров, наред с Гоце Делчев или Даме Груев. Защо? Защото ни им отива тази кауза. Той е трън в очите им на всички предатели, които предадоха Македония в името на това да стоят на власт и да печелят пари. Това са изводите. Но ако си мисли, че са победили, не грешат. Няма как да победиш една легенда, каквато е Тодор Александров, една легенда, каквато е истинската ВМРО. Не ДПМНЕ. ДПМНЕ не е ВМРО. Това е сърбоманска секта. Истинската ВМРО, идеите на истинската ВМРО не можеш да ги победиш. Това е легендата. Легендата не умира.